Харио, добър вечер на всички. Сега ще ви покажа едно упражнение, което раздвижва много добре лимфата, кръвта и вкарва кислород надълбоко в клетката. Упражнението се казва Удияна Бандха и преди него има едно подготвително упражнение. Като упражнението е много желателно да се прави на празен стомах, иначе ще ви е трудно изпълнението, не че е невъзможно. Облегчава всякаква форма на затлачване в червата, макар че е хубаво те да се пречистят от други методи. Сутринта на гладно е препоръчително, може и след обед да се прави. Като времетраене от 10 минути до може да се прави много дълго време, час-два, зависи какво точно целите да направите с упражнението. Като по-дълготрайното правене на упражнението има много по-дълбоки ползи от тези привидните само, нали, за тонус и за здраве. Понеже при по-дългото масажиране на органите започват да се отделят хормоните на щастието, също така започва да се отделят стволови клетки. Както знаете, стволовите клетки имат способността да заместват всички клетки в организма, така че те са едни от крайно полезните неща в организма. Също така имунната система се активира и запалвате така наречения вътрешен огън. И ако се прави достатъчно дълго време, с препоръчително да се пие топла вода по време на упражнението, може да постигнете много сериозни резултати, както за здравето си, така дори и за духовното си развитие, въпреки че може би доста хора не осъзнават това. И така започваме с подготвителното упражнение. Не знам дали се вижда от тази светлина много добре. Извинявам се за което, но това е положението за момента. Значи издишаме въздуха напълно. Навеждаме се, подпираме се на краката. Противопоказанията са при жените, примерно ако са в цикъл, да не го правят, но иначе ако го правят преди цикъл и след това, могат да предотвратят тези болезнени ситуации в цикъла. Иначе, кой знае какви други противопоказания няма. Понякога възникват болки, естествено, ако се прави по-дълбоко и по-дълготрайно, но тези болки отминават, понеже има доста слипвания в червата и други процеси, които не осъзнаваме. И когато го правим, много силно раздвижваме органите и ги активираме и затова се появяват болки. Естествено, сега зависи от болката, но повечето от болките преминават. Ако вече сега е по-остра и непоносима, ще трябва да изчакате малко или просто да намалите усилието. Трябва да се стигне до едно състояние на блаженство, докато правите упражнението, да не се прекрачва тая граница. И така, сега вече може да започнем. Издишаме въздуха, слагаме ръцете и прибираме корема във вакуум. И просто дърпаме и отпускаме корема навътре, навънка. Това е подготвително упражнение. Ето вижте, пак ще го покажа. Издишаме, дърпаме корема и просто го пускаме напред и го връщаме назад. Иска повече практика, за да може да се усети това упражнение. С един път при някои се получаваме, при повечето хора не. Това е подготвителното упражнение. Правят се малки почивки и пак следващия заход. Следващото е Удияна Бандха, чист вакуум. Корема се гълта навътре и нагоре едновременно. Концентрацията е 3 пръста под попа, тук в тази точка. Така, това е Удияна Бандха. Благодаря.
благодаря за вниманието. Следващия път ще ви покажа следващото упражнение. Значи този комплекс съдържа някъде около 10 различни упражнения и трябва да се правят с някаква последователност. Като Уджаяна Бандха е в основата на всички останали. Благодаря ви. До следващия път.